Три жертви на поройните дъждове наводнили Централна България вчера. Обобщена картина на ситуацията в най-пострадалите райони. Сега в новините. Първо към кореспондента ни в Пловдив Илиян Велков. Нормализира ли се вече обстановката там? Здравейте от Пловдив. 270 са сигналите за паднали клони и дървета на територията на града, а над 100 са сигналите за наводнени сгради. Оказва се, че телефон 112, който приема спешните повиквания, не е работил по време на бурята. Това твърдят и хората, опитали да спасят автомонтьора, който загина при токов удар в сервиз в Пловдив. Близките на загиналия при пожар, причинен от мълния, също не са успели да се свържат с 112. Ситуацията обобщава следващия репортаж. Любителски кадри показват как този мъж се е оказал във водния капан в подлеза до главната улица в Пловдив и се е наложило да счупи витрината на магазина си, за да се спаси. Търговците от подлеза разказват, че са преживели истински ужас. 3 часа чистихме водата, беше много зле положението, всички бяхме с кофити, голи, по боси, беше много зле. Такова нещо в Европа няма никъде, искам да ви кажа. Наклон, който да отива в подлез. 33-годишен е младият монтьор, който загина в този автосервис в Пловдив. По време на бурята той опитал да спре тока в наводненото помещение, но бил поразен от токов удар. Той е не само аз, те и много хора звъняха, просто те не отговаряха. 45 минути или някъде. 45 минути кумшиите тук му оказваха помощ. На два пъти се свистяваше така, но отиди си. Пловдивското село Костиево мълния подпали къщата на 50-годишен строител, който загина в пожара. Ми, какво е станало? Ми паднала това гръмотевица и почнала да изгори къщата и аз почнах да пища, да викат, то за секунди изгоря къщата. Десетки сигнали за паднали дървета и клони и смачкани автомобили има в района Пловдив. Екипите по разчистването са прекъснали работа между 2 и 7 сутринта. Страшна работа. Страшна работа. Пловдив е зарит. Зарит е, брат. Гледай, ето такова чудо е. Непрекъснато се обаждат хора. Страхотия. Пожарната продължи с отводняването на сгради. Хората описват мощната буря като апокалипсис. Страшна буря беше. Някъде около 15 минути. Не мога да го опиша. То навсякъде клони, води, наводнения. В болница е настанен и младият мъж, върху който паднаха тролейбусни жици. Районът продължава да не е обезопасен. След дъждовете в Пловдив по някои улици се появиха и жаби. Екипи на пожарната и в този час продължават отводняването на сгради и на подлези. В следващите часове се очакват нови валежи. Това е сега от тук. За ситуацията в Пловдив, благодаря.